Премиерът и президентът прилагат различни тактики с сходен ефект, сметат експертите. Докато Румен Радев не отстъпва от критичния си поглед върху властта, то тя разчита на оптимизъм, който да изпечели отново челното място на вота през пролетта. Не може да очакваме от управляваща партия да бъде песимистична в момента, в който се влиза в избори. Защото има едно златно правило в комуникацията, да те разкритикуват, ще има винаги достатъчно желаещи, докато да се каже нещо добро, това е твоя задача. А постиженията според експерти са косно управляващите за печелене на следващ мандат. Особено като се бъде поднесено по правилния начин, ти нямаш аргументи срещу него, ако не разбираш всъщност какво са направили. Например, влизането в РМ2. Да не говорим, че го гарнира с различни лъжи. Аз ви вкарах в РМ-а, банки няма да фалират. И тук е сега да видите как ще ви се, как на всички ще им се облегчи финансовото състояние. Отново икономическите ходове на претендентите за 45-тият парламент ще им осигурят място в него. Голямата битка на тези избори ще бъде тази битката за това поле на интерпретации. Българин е консерватор по душа. Да. Той казва, аз не искам промяна. Това да. Си е мое. И докато не ми го пипат, ами ако дойде някой, който иска да ми го питне. А между обещанията на кандидатите и очакванията на избирателите и новата година ще бъде тежка в икономически план, прогнозират още експертите. Не само заради пандемията, но и заради вота, по време на който голяма част от администрацията работи на забавени обороти.